му загинала, а Кубрат си помислил, и моята държава ли ще умре след смъртта ми, повикал петимата си синове Баян, Котрък, Аспарух, Кубер и Алцек и им рекал: Синове мои, свършват земните ми дни. Олеле, тате, не дай, проплакал най-малкият. Алцек, какво ще правим без тебе? Сега ще ви кажа, рекал Кубрат: Баяне, я вземи оня наръч пръчки. Баян отишъл и взел наръча пръчки, който лежал до огнището, където мъж докъл свещеният не угасващ огън. Сега се опитай да ги счупиш всичките наведнъж, казал му Кубрат. Баян бил най-възрастният, най-силният от синовете на Кубрат, затова му викали Бак Баян. Ударил той с напът пръчки о коляното си, не се чупят. Ударил втори път, пак не се чупят. Трети път ударил с все сила същото. Не мога, рекал, ате. Нека опитат и другите, казал Кубрат. Опитали един по един и другите 4 синове на Кубрат, но никой не могъл да счупи наръча пръчки. Дайте ги сега на мен, рекал Кубрат. Падали му наръча, той взел да измъква от него пръчките една по една и с лекота ги чупил една по една. Така и баба знае, извикали в един глас синовете му, една по една всеки може. Точно така, казал Кубрат, и вас, ако се разделите след моята смърт, един по един всеки ще ви пречупи. Ако сте заедно като този наръч пръчки, никой няма да може да ви победи. Разбрахте ли? Тъй верно, разбрахме, отвърнали в един глас 5 му синове. Какво разбрахте? Съединението прави силата. Като чул тези хубави думи, великият хан Кубрат се усмихнал щастливо и издъхнал. Тези хубави думи, съединението прави силата, вие сте ги изписали върху герба си, викал унгарецът, като от пистора глъткал третата ракия, но тежко ви и горко, ако спазвате този завет като Кубратовите синове. Защото още не бил изкинал трупът на стария хан и синовете му се скарали кой да седне на бащиния трон. По старшинство на мен се пада, казал Бак Баян. Тая няма да я бъде, ти да ни командваш, рекли 4 му горди братя. На другия ден погребали баща си по-християнски, както им бил заръчал, погребали го заедно с китера и меча му, защото не могли да поделят и тях. Народа на Велика България обаче поделили на 5 равни части и всеки застанал начело на ордата си. Аз оставам тук, на бащината си земя, казал Бак Баян. Аз поемам на север, казал Котрък. Аз на юг, казал Аспарух. Тогава аз тръгвам на запад, казал Кубер. Аз идвам с тебе, бате, казал Алцек. И поели в 4 посоки на света. Хазарите това и чакали. Щомордите на 4 братя залезли зад хоризонта, нападнали Бабайна и след 2-3 години от старата Велика България останал само споменът. Котрък повел ордата си на север, все по Волга, препускали и като стигнали там, където река Кама се влива във Великата река, Котрък спрял и се огледал на изток, се синеел облакът на планината Орал, на север и на запад зеленеели безкрайни гори и поля. Било лятото на 665 година. Хан Котрък слязал от черния си кон и забил меча си в рухкавата земя. Ето тук ще се градим град и ще го наречем Българ, тук ще бъде моята България. Това била 10-та България. Наричат я Волжка България, а заради богатството и в уния времена я наричали Сребърна България.